Казвам се Лъчезар Лазаров, собственик и управител на Лес-Систем ЕООД. Фирмата е специализирана в изграждане на системи за сигурност. Базирани сме в Пловдив. Имаме изградени проекти в почти цялата страна. Наблягаме на новите технологии и се стремим да поддържаме високо ниво в новостите. DuLink Air беше споменат случайно почти преди около година в поредното обучение. Поне моята практика, това е първото приложение, което е ориентирано професионално към инсталаторите. Общо взето до момента всички приложения и на други производители, които съм ползвал, са клиентски ориентирани и ако трябва да се пипне нещо в настройките отдалечено, почти няма начин да стане. Примерно на погледа върху топологията на мрежата. Във всеки един момент може да се види на всяко устройство как работи, как функционира цялата мрежа като цяло. Можем да видим отпаднали устройства или примерно порт на свич неработещ или претоварен. Пълна диагностика на всички възможни проблеми. Много добра възможност за дистанционен контрол. И примерно стандартно срещан проблем. Отиваме и изграждаме системата в момента, в който трябва да инсталираме приложение за дистанционно наблюдение на телефона на собственика. Примерно собственика го няма, появява се след ден, два, три. Когато е в града, да кажем, не е проблем, но когато обектът е отдалечен, това е време за път, време за гориво, командировъчни разходи и тем подобни. Докато при DuLink Air вече има възможността клиента просто да си направи акаунт в Dahua и в момента, в който ние получим неговия имейл от акаунта, му прехвърляме реално без да контактуваме физически с него, му прехвърляме управлението на системата. Освен това, при заявка от клиента можем да влезем дистанционно и да правим всичко, което се прави и локално през лаптоп, компютър или някакво средство за комуникация. Много повече свободно време. И по-бърза инсталация, примерно. Инсталация, конфигуриране, всичко. Аз споменах вече, че това, което до момента имаше и на останалите производители, с които работим, е ориентирано клиентски. И примерно конфигурация на устройство се прави единствено локално, с лаптоп или компютър на обекта. Докато с DuLink Air всичко това вече става и дистанционно и най-вече прехвърлянето на управлението на устройствата и наблюдението от инсталатора към клиента. Определено. Всеки, който, предполагам това, че всеки, който го опита веднъж да работи с него, ще е възхитен.